Дори да ни са в студиото, съвременната техника позволява с някои от гостите да разговаряме от разстояние. Отиваме в Южна България, където в Димитровград пред своя компютър и камера ни очаква Пламен Пасков. Добър вечер! Добър вечер, господин Колев, на вас, на вашите зрители. Най-после дочакахме пролетното настроение. Ще бъде хубаво да сменим тази картинка и да видим Пламен Пасков. Веднага ще го осигуриме. Да. Предполагам, че всичко е вече както трябва. И така, още веднъж добре дошли в нашия ефир. Как е в вашия регион? Топло ли е? Не можем да се оплачем. Пролетното настроение наистина е точно както трябва. Още малко и момичетата вече ще започнат да излизат с къси полички, за да покажат стройни кръжета отдолу. И блясъка в очите на младежите се надявам да се усили да заискри като лед светлини, казано по-модерно. За някои хора, участници в изборите, стана доста горещо, защото днес научих, че 13655 преференции в Хасково, в вашия регион, е имал доктор Георги Станков, той е ваш колега, ветеринарен лекар, и е изместил по този начин Делян Добрев. Ставате изненади, господин Колев, въпреки че Делян Добрев е човек, да го кажем, от вътрешните боили на формацията. Да. Понякога, когато човек не си е свършил домашната работа както трябва, народната любов като зелена тревичка пробива тежката асфалтова настилка и се показва отгоре и показва, че има такова нещо. Най-интересното така, че има и такъв народ, както виждате. Най-интересното е, че за една вечер народната любов може да свърши много работа, както в този случай. Напълно е възможно. И дай Боже все повече именно такива признаци на точно такава народна любов, защото, както ви правилно забелязахте в началото на предаването, бих искал да покажа ярък, документален, доказателствен пример, а такива има много, аз не искам да злоупотребявам с времето на нашите и вашите зрители, как, за съжаление, и тази година добрите стари навици да се джуркат изборите и да се получават едни резултати, да се пишат втори, да се обсъждат трети и да се признават за реални четвърти, за съжаление, ни напуснаха. Мога ли само с 3-4 илюстрации да покажа на нашите зрители за какво точно става дума? Гледаме и слушаме. Правим една бърза демонстрация на екрана и показваме фотографията на 4 симпатични млади хора, които са подали, както виждате, ръчно с бюлетини, именно ръчно, а не машинно, и са гласували в една и съща секция, понеже живеят в един и същия район в Стара Загора. Това са представители активисти на политическа партия Възраждане, като при проверка след изборите се оказва, че в същата тази секция количеството на бюлетините, както виждате, е 0, машинен глас, какъвто те не са гласували, има 5, но от бюлетини е 0. И ако трябва да погледнем и нещо малко по-подробно, бих искал да ви покажа още една илюстрация, как не се получи математиката на сегашните избори. Това е съвсем друго място, съвсем друга секция, съвсем друго нещо, но тук става дума за факта, че цифрите, които събира автоматично ЦИК, не са равни на цифрите, които са с червено отгоре, ръчно реалния математически сбор. 60 плюс 50, ЦИК ги е скарал на известно жесто 112, те са 110. Както виждате, корекцията на цифрите тук не е само в полза на Възраждане, но и в, да го кажем, в минус, но тук математиката, истината е важна. 53 плюс 41 са ги изкарали 97, при положение, че е 94. 29 и 20, неизвестно защо автоматичната машина ги е изкарала 50, при положение, че е 49. Съответно 28 и 32 ги е изкарала 63, въпреки че трябва да са 60. И тук съответно тези две цифри също естествено са, за съжаление, грубиански изгрешени. С това показването завършва. Връщаме се в студиото с, да го кажем, с собственото си лице и с собствените си отговорности. И бих искал просто да подчертая в заключение, че такива примери за последните 2-3 дена лично към мен пристигнаха над 78. Аз просто престанах да ги боря, защото... Ало? Прекъсна връзката. Колеги, ако може да... Да опитаме отново. Тежка ли се случи? Прощавайте. Не, имаше малък технически проблем.
Значи, исках само да завърша, че такива подобни сигнали с документи, с фотографирани бюлетини и с екранни снимки и с извлечение от ЦИК след това за такива секции имаше не само от страната, но и от чужбина, където резултат общо взето е същия. Хора, които са гласували и които са категорично сигурни, че поне те са гласували за дадена политическа сила, не е задължително да е само Възраждане, след това в резултатите виждат нула, нищо, няма никой тук. Тоест, очевидно е, че и на тези избори математиката, честността и коректността, за съжаление, ни се изплъзнаха и как някакси не можаха да попаднат на дневен ред. За съжаление, това беше. Вие през този месец активно пътувахте из страната. Какви са вашите впечатления? Това, което се случи, отговаря ли реално на това, което хората говореха при вашите контакти с тях? Аз не само пътувах из страната, при това в режим количество и в обеми, които, за съжаление, надвишаваха моите пролетни физиологични възможности. Имам предвид класическата пролетна умора, която се превърна в пролетно изтощение. Но в същото време поддържах не по-малко активни, интензивни, изтощителни контакти с българската общност в чужбина. Нещо, което не винаги и не задължително съм публикувал, но въпреки това беше направено. За отбелязване, че от една страна активността, т.е. изборната активност на тези избори беше категорично значително повече, може би с десетки проценти повече, отколкото предишни избори. Т.е. когато ние в крайна сметка видяхме, че на тези избори са гласували, видите ли, 38%, това са крайните резултати от ЦИК, от имащите право на глас, за мен е това, да, под 40%, за мен е това е меко казано недействителен резултат, който се произвежда по начин, който току-що показахме с илюстрациите. Второ, освен тази действително нараснала изборна активност, видяхме и намесата на, да го кажем, некоректни фактори в изборните секции, след това в придвижването на тези резултати, а след това, както видяхме и с машините, и с обявяването на тези резултати на всички нива. Пак казвам, имам подробни наблюдения в Съединените американски щати, в Канада, в Великобритания, в Испания, в Франция. За Германия нямам, защото не владея достатъчно добре езика. Може да се каже, че е единственият голям европейски език, който не владее. А за страната вече го коментирахме. Тоест, за мен реалните резултати са, може би, по средата между тези, които получихме извън страната и тези, които бяха средните за страната. Не говоря само за Възраждане, говоря за всички партии. Тоест, големите партии, големите стари класически партии, или да го кажем, дежурните управляващи за последните 15-20 години категорично взеха дълбоко под 10%. Всяка една от тях. Като започне от ГЕРБ и се мини към другите, защото както и да ги гледаме тия цифри 25-26% за ГЕРБ, от 38% гласували, като направим една проста математическа манипулация, виждаме, че дори и съгласно тяхното въздействие и влияние на тези избори, реалната математическа цифра от имащите право на глас, колко е реална пък тази цифра за имащите право на глас, даже няма да започвам да коментирам, защото вече във вашето студио от други специалисти многократно е коментирано. Та реалната цифра на всичките големи, ГЕРБ, БСП, за ДПС да не говорим, за всички е много под 10%. Тоест, каквото и управление да се произведе в сегашния парламент, който изглежда като 6 политически сили, а всъщност са 21 партии, защото само две от тези политически сили са партии в чист вид. Това са партията на Слави Трифонов и ДПС. Всички останали са коалиции. Та тия 21 партии, господин Колев, ще го кажа образно, надявам се да бъде оценено по достоинство. Всички те са много гладни, много ухарчени и много амбициозни и много лакоми за мръвка. Само че политическата мръвка, която те очакват, е върху един кокъл и тя е само нарисувана с червен фломастер. Така че много скоро ще настъпи един политически Джурасик парк, според мен, в това, което би трябвало да бъде бъдещата говорилна под название парламент. И още по-скоро ще преминем към предсрочни парламентарни избори с свръхнапрежение, защото същите тези, които сега купуваха гласове мощно и ударно, особено в традиционните, да го кажем, гета и региони, вече се охарчиха. Тези избори за купения вод бяха много по-скъпи от предишните. Никой не говореше за 30-50 лева, а всичко започна от 150 лева на глас. И в събота и в неделя, т.е. неделя деня на изборите, завършиха на 250-300 лева на глас. Т.е. ако следващите предсрочни парламентарни... Само промениха ли, промениха ли с нещо тези избори ситуацията в страната? Тези избори
могат да променят ситуацията, защото ако сега действително Слави Трифонов се удържи на думата и под никакви условия за нищо на света не встъпи в коалиция нито с ГЕРБ, нито с някой от другите големи, действително предаде, върне мандата на президента и президента премине в режим на назначаване на служебно правителство, чисто технологично до август месец тези старите партии, които сега се охарчиха, няма да имат време да съберат пари, за да могат да манипулират по същия начин тези избори, както този начин. А сега уязвимостите и непопулярността на големите, бившите големи партии стана не просто очевидна, тя стана вече невъзможна за скриване по никакъв начин. И на следващите избори голяма част от колебливите габари, които сега пропуснаха традиционно, защото нямало за кого да се гласува, ще отидат да гласуват вече не само на пука, защото виждат, че нещата са възможни за промяна. Дали посоката е желаната от всички или от мнозинството, вече е въпрос естествено дискусионен, но промяна не само е възможна, тя вече се случи, а от тук нататък трябва да бъде завършена по най-добрия за България начин, разбира се. Господин Пасков, как коментирате ситуацията след изявлението на Движението за права и свободи днес и по-точно на председателя на движението господин Карадая, че ДПС няма да се коалира и няма да подкрепи правителство нито на ГЕРБ, нито на БСП? Аз го разбирам като добре научена и добре премерена и претеглена инструкция от почетният председател на Движението за права и свободи, господин Ахмед Демир Доган в Сараите, който дълбоко е премислил в дългите си философски нощи какво и как трябва да бъде казано. И в крайна сметка ние го чуваме от доста по-младия и доста по-свежо изглеждащ от него господин Карадая, но смисълът е абсолютно същия. Ако обърнете внимание и отидете в момента на сайта на ЦИК и видите за изборната активност, ще видите, че средната активност за страната беше 38%, Сливен бяха като област с 56% шампионите на България, слабаците на България по изборна активност този път бяха Кърджали, т.е. те бяха с 23% изборна активност, сега, което нищо не бивало. Искам да ви кажа нещо. Преди малко излязоха така вече местата на в българския парламент, но избирателната активност според ЦИК, цитирам точно, е 50,6%. Снощи беше 38, така че нямам нищо против да е 50,6. Да. Това променя картината, но изобщо не я променя драматично, а буквално е признание за технологична и техническа негодност на ЦИК да оперира с цифри, да оперира с прости математически операции от типа на средно аритметично и нещо с калкулаторите на ЦИК, не само с машините, които бяха закупени толкова скъпо, меко казано, силно не е наред. Така че позицията на Движението за права и свободи, според мен, е лесно обяснима от гледна точка на меко казано неприличния политически неправоверен секс, който осъществиха ГЕРБ с ДПС, чрез Външното министерство, което даде заповед окръжно на 23, на 30 септември и на 4 април, деня на изборите, заедно с ЦИК, които им партнираха, така, защото в изборните секции в Турция декларациите да се попълват и изобщо документацията да се попълва не вътре в пред ЦИК, пред членовете на ЦИК, а съответно да имат правото, видите ли, да го направят пред Д, извън ЦИК, което означава, че те могат в които си искат краища на Република Турция да попълнят всички необходими документи, просто да донесат урните с вече попълнените, пуснатите вътре бюлетини, просто да ги предадат на ЦИК, защото това нарушение, това не е промяна на закона. Това е нарушение на закона, което обаче произлиза от Външно министерство, което се поема от ЦИК без коментарии, че това е нарушение на закона, беше осъществено специално, за да може да бъде подпомогнато, платено или стимулирано Движението за права и свободи да получи по-евтино, по-бързо, по-безпроблемно и в по-големи обеми своите гласове от Република Турция. И именно по този начин, според мен, се обяснява от статистически ниската избирателна активност в Кърджали, защото за разлика от други избори нямаше необходимост да се харчат за толкова много автобуси, за толкова много PCR тестове, за толкова много криво и за толкова много командировъчни, когато всичките тези бюлетини на същите тези хора, които бяха в Република Турция, чрез това елегантно незаконно решение, чрез тази незаконна флиртова договорка между ГЕРБ и ДПС, те си го осъществиха на технологично ниво на територията на Турция. Защо трябва да се ходи в Кърджали, когато могат да
дойдат на същите тия бюлетини, че и доста повече, защо не в края на крещата, от Република Турция. Тоест, независимо от крайно ниската, шампионски ниската избирателна активност в Кърджали регион, Движението за права и свободи си получи едни сочни големи проценти, каквито ги получаваха във времето преди дори да бъде отлюспен от тях ДОСТ, т.е. преди да има каквито и да е отливи, каквито те действително също имат, подобно на всички други големи и стари партии. Чудесата си имат обяснение, господин Коев. Аз мисля, че се случи и нещо друго много интересно. Ние бяхме свикнали с трите големи политически формации – ГЕРБ, БСП и ДПС. Като тройка или като двойка, те бяха свикнали да ръководят нещата в държавата. Сега те се променят и влизат нови политически формации. Дали те ще устоят на изкушенията новите? Както е казал Чърчил на времето, когато са го питали, когато неговата партия за първи път печели изборите и той получава мандат да стане министър-председател, и го питат журналистите: господин Чърчил, вие нали няма да направите старите грешки на старите правителства, на старите управляващи, при което той извадил пурата от устата си, погледнал ги така по-остро и казал: разбира се, че няма да направим техните грешки, ние ще направим наши собствени грешки. Така че, според мен, това е отговор на вашия въпрос. А още един въпрос. Патриотите останаха извън парламента. Патриотите, дори в вашия школуван тембър на вашия професионален глас, господин Колев, трябва да се усещат едни двойни кавички, да ни кажат тройни. Защото ако това са патриоти, мене ме пишете нещо антипатриот, както и да е. Но извън тежкия черен политически хумор, за щастие или за съжаление, въпрос на гледна точка, за някое щастие, за други трагедия и драма. За съжаление, действително, нормално, т.е. номинално, формално и дори реално патриотическия сектор в момента е изхвърлен напълно от сегашния парламент. Т.е. не влезнаха нито заявените фалшиви патриоти, нито бившите, макар и на думи и на действия патриоти, нито новите заявки да приемат, да го кажем така, родолюбивата щафета в политическия спектър. В цялата тази конфигурация, която видяхте там, видяхте хора обединени от една единствена идеология – политически келиперджилък. Оттам нататък, ако тръгнете да се опитате да четете програми, да четете намерения, ще видите такива вкиснати манджи, такива бузи. Аз знам, че много хора не четат програми, но аз пък съм от тия, дето ги чете и дето наистина не само ги чете, ми после ги обсъжда с малкото други, които ги четат. Тоест, програмите им са нещо, което е предмет за много дълъг, много интересен и даже много забавен, трагикомичен разговор, защото в моята предизборна кампания аз устроих едни принудително задочни публични дебати с програмата на господин Цветан Цветанов на Републиканци за България, и тези мои дебати много подробно, послание по послание, съм коментирал абсолютно всичко и направих 12 подобни дебата, защото естествено големите телевизии някакси не ни допуснаха, не ни поканиха и не ни го организираха, но аз си го организирам по моя си начин. И когато започна да сравнявам, се оказа, че програмата на господин Цветанов чисто козметично и терминологично не много силно се отличава от програмата на така наречените психодесен сектор, умно красивитет на България, които в момента са вече почти 10% представени в парламент. Така че, за съжаление или за щастие, ще живеем в интересни времена. Тие, които гледат отстрани, ще гледат интересно политическо шоу, политически Jurassic Park. Тие, които са вътре, ще бъдат принудени да оцеляват някакси и да се борят с всичко. Аз искам да ви помоля и за един кратък коментар за българите в чужбина. Според вас, те като че ли вече се превръщат в ключов фактор за изборите, съгласни ли сте с това? Не само, аз буквално пред очите ми за последните по-малко от една година стана очевидно как хора, които смятаха, че тяхното бъдеще, че тяхното настояще, че техния бизнес, че техния смисъл на икономически, политически и социален живот е вече преместен някъде извън граница и политиката в България ги интересуваше само като нещо далечно, минало, забравено и не искам повече да се връщам там, тези хора тази година избухнаха, и то неподправено, според мен, една голяма част от тях от родолюбие, от желание, от стремеж да променят политическата картина на България и да се включат във всичко това. И те се сражаваха много по-саможертвено от нашинците в България, защото бяха принудени да чакат на километрични опашки. Само един пример ще ви дам. В град Лондон гласуваха повече българи, отколкото в град Пловдив, който е втория град на страната.
за да гласуват тези, които успяха да гласуват, защото 2-3-4 пъти повече не успяха поради изчерпване на технологичното време, на технологичните ресурси, изобщо на опашките и на възможностите на секционните избирателни комисии. Българите от чужбина, които желаяха, искаха и пътуваха много с стотици километри, за да гласуват и не успяха да гласуват, са поне 2-3 пъти повече от българите от чужбина, които успяха да гласуват. Но въпреки това, техният вот беше ярко различен, ярко представителен, да го кажем, за разлика от 38 или 40%, или нека да са 50%, не знам откъде ги извадиха тия 50%, но ЦИК вече се шегуват, темата странно чувство за хумор, което в момента няма да обсъждаме, просто го отбелязваме. Така че, как те са го направили, защо са го направили, аз даже няма да коментирам защо има такъв народ, т.е. партията на Слави Трифонов получи най-големия процент именно в чужбина. Имам си някои мое обяснение за това, и то не е задължително това насмешливото, иронично, саркастично, което тук местните снопски култур трегери казват, ми те тия там чалгарите излезнали, те глупаците, добре, че ги няма, иначе те щяха да ни избират Слави за първа политическа сила, искат си чалга хората, трябва да бъдат познавани, разбирани и обяснявани процесите, и когато всички тия математически величини и въздействия станат, бъдат анализирани добросъвестно, тогава става ясно, първо, че тези цифри не са точно такива, и второ, защо са толкова силно различни от тези, които са в България. Пак казвам, най-важното е, че тези хора за първи път за последните 30 години проявиха небивала, несравнима с всички предишни избори активност, при това не са желанието за някаква лична себеизява, те харчиха свое време, свои пари, свои нерви, те харчиха, те се раздаваха много повече, отколкото в България, защото те вече видяха и разбраха, че там не е по-добре от България, че ако те се върнат или помогнат да променим нещата в България, ще могат или да се върнат, или децата и роднините им да заживеят по-добре в България. Тоест, те включиха своята гражданска отговорност там, отвън, много по-мощно, отколкото преди, и честно казвам, за мен това е може би най-важното събитие, което беше на тези избори. Това, че българите в България могат да разчитат на българите в чужбина, не само за тези ежемесечни социални помощи, за оцеляване, за плащане на сметки, а тези хора вече имат поглед, имат виждане, имат желание да вземат участие в тези протести. Сега искам да ви попитам нещо, както искате, така ми отговорете. Дали ще се върне онова така явление, което познавахме преди няколко години, и дали ще имаме златени или златни пръсти в новия кабинет, парламент? Вижте, със сигурност ще има, да го кажем, желаещи за златни пръсти, само че трябва да имаме предвид, че това злато е по злата, и то от тия дето фаскалките, дето ги знаете, т.е. става дума за някакви наноимитации на цвета на златото, а не за златото. Да. Защото, както ви казах, по политическия кокал вече месо няма, месото е нарисувано с червен фломастер, така че тия, които се опитват да гризат това месо, ще си запишат час при зъбните зъбодокторите и, за съжаление, ще останат горчиво разочаровани. Тоест, именно от това огромно вътрешно политическо напрежение в този парламент, където ще очакват да бъдат раздавани или обсъждани милиони или десетки милиони, а всъщност ще трябва да стигна до едно голямо нищо и до едни вече натрупани огромни дългове за обслужване, нещо, за което те нито са мислили, нито знаят как да го решават, нито имат отговорността и намерението да го решават, и ще се отиде на измивам си ръцете като Пилат Понтийски, да идват тия предсрочните парламентарни избори, и някакси аз нямам вина тук, щом няма заплюскане, нека да си ходим. Подозирам, че една голяма част от днешния напълнител на този парламент ще побърза бързичко да избяга на следващите парламентарни избори, по тази причина, че месото върху кокала е нарисувано с червен фломастер. Месо финансово вече няма. Аз мисля, че искам да ви попитам на финала, между впрочем, на нашият разговор, дали е възможно да бъде съставен кабинет, министерски съвет при тази конфигурация на силите в българския парламент? Вече окончателно знаем как се разпределят и местата в българския парламент. Има само две личности, даже не политически сили, а именно личности, които биха могли да направят така, щото такъв парламент да се случи. Единият е Слави Трифонов, и ако той удържи на думата си, ако той се окаже лице от по-мъжки политически пол, отколкото го подозират много, то кабинет няма да има при никакви условия, по проста причина, че неговата електорална тежест там е достатъчна, за да направи невъзможен и неработоспособен, каквато и да е конфигурация от други подобни.
И втория човек, който може да направи или да не направи ама кабинет, това е Корнелия Нинова, ако си плюе на абсолютно всички заявки, клетви, обещания и в край на кръщата се гушната се пригърнат с Бойко Методиев Борисов и там вече другите напълнители, те са абсолютно всеядни и безусловни и вече изразиха пълна готовност да се жертват жертвоготовно, да бъдат министри и по възможност на колкото се може повече министерства. Те са жертвоготовни и всеядни, както аз казах. Ама дори БСП и ГЕРБ да се пригърнат, пак имат нужда от още няколко гласа, така че... Така е. Точно затова уточних, че ако ГЕРБ и БСП се пригърнат, останалите там, тия второ-трето разредните, с изключение на Слави Трифон, веднага ще приприпкат и ще кажат, аз съм готов да се жертвам. И ще направят необходимото количество, което да се опитат да изобразят като качество, но всъщност качеството на това количество е само да бъде количество, нищо повече. Господин Пасков, не е лесно да се живее в интересни времена. Ако беше лесно, нямаше на нас да се падне господин Колев. Да. Благодаря ви. Ще ви се обадя в най-скоро време отново да продължим. Благодаря ви за анализа, който направихте. Доктор Пламен Пасков, в ефира на предаването Делници. Сърдечно.